Аз съм Марина Димитрова и съм на 24 години. Аз съм Аня на 24. Казвам се Поли, на 17 години съм. Здравейте, казвам се Амира и съм на 18 години. Казвам се Деница от град Варна и съм на 17 години. Винаги се обличам така, че да ми е удобно. Ако има някакъв по-специален случай, се издокарвам, или ако излизам с приятелки също. Ако с приятеля ми излизаме на среща, също се издокарвам. Но винаги гледам да ми е удобно. Не мога да определя стила си, винаги зависи от настроението, от времето и в периода, в който се намирам. Като цяло аз нося главно удобни за мен дрехи. Също така и гледам да са красиви, да не са много широки, понеже от балета още обичам да ми седи по тялото всичко. Като цяло аз не гледам марки или цената, просто е важно дрехата да ми харесва. Харесвам всякакви стилове на обличане. През ежедневието си се обличам според настроението, а когато има специален повод, обичам да изпипвам всеки един детайл и никога не оставам незабелязана. Мога да опиша стила си като доста различен, алтернативен. Обичам да съчетавам много различни неща, да речем спортно-елегантни, офис с нещо свързано с маратонки, да речем. Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Това е третият епизод на предаването Моят стил. Тази седмица с нас е Йоана. Здравейте! Казвам се Йоана Петрова, имам канал в YouTube, създавам видеосъдържание на тема мода, красота и лайфстайл. От 3 години развивам социалните си мрежи и днес съм гост жури в Моят стил. Тази седмица задачата на момичетата беше пролет в Париж. Имаха 90 минути да се приготвят с прическа, облекло и грим. Нямаме търпение да видим как са се справили. Здравейте! До сега задачите толкова не ме затрудняваха, но тази май ми се струва най-трудна. Избрала съм си дрехите, сега ще ви ги покажа и после започвам с грима и постепенно с косата. Приготвила съм една много красива блуза с плесе, един панталон и по-нататък ще ви покажа останалото. Здрасти! Нашето предизвикателство към тебе е да използваш само 3 продукта, когато се гримираш. Само 3 продукта? Мале, не мога да измисля кои да са продуктите. Защото то трябва фондютен задължително, трябва ми спирала и червило. А другите неща? Ще взема спирала със сигурност. Много се двумя дали да избера червило или руж, защото ружа мога да го използвам наистина за сенки, за скулите. Не знам вече за устните дали ще мога да го използвам. А червилото трябва да го има, няма как да го няма. Добре, все пак ще избера руж и ще видя какво ще правя с червилото. Ще започвам вече с грима, надявам се да успея, ще е доста трудно, но ще опитам да се справя. Много се радвам, че веждите ми са гъсти и поне за тях няма да мисля. Определено журито ме изненада. Така, сега ще премина към ружа. Го използвам като сенки. Ще си сложа и на скулите. В принцип, французойките се гримират доста семпо наистина и използват руж, доколкото проучих. Аз също бих предпочела ружа пред всички контуриращи продукти, защото просто ружа създава една такава нежна руменина на лицето, така че 10 за това, че е избрала точно. Нека да видим. На сленцето малко. Преминавам към спиралата, както винаги първо отгоре и после отдолу ги нареждам.
Много се чудя дали да експериментирам и да пробвам да си направя очна линия с спиралата. Ще е много трудно, но поне после мога да изтрия ако нещо. Моето притеснение обаче за тази визия е, че ако тя наблегне на очите и направи хубава очна линия, може би в съчетание с косата ще отиде повече към изтока, отколкото към Франция, но нека да видим какъв ще бъде крайния резултат. Да. Не се получава перфектно, но ще се опитам да го оправя, така че да изглежда добре. Когато съм спокойна, тогава всичко ми се получава. Сега съм малко под напрежение. Ще се позабавя малко със сочната линия, но такъв е варианта, за да мога да се гримирам така както искам, с малко грим. И сега е най-големият проблем, какво да правя с устните си. Няма много голям избор, но май ще опитам с ружа да ги отцветя по някакъв начин. Наистина с ружа май се получава, така че да си сложа нещо на устните. Изглежда много нежно. Сега следващото, което ще направя е да си разплета косата. Много ми харесва този начин на къдрене, защото вечерта като си измия косата и просто я увивам около едно коланче от халат и вижте колко красиви кадрички стават. Не ми отнема много време да си направя косата. Вечерта я увивам за около 5 минути, най-много 10. И сега като я отвивам, бързо става. Сега ще я среша. Много добре се е накъдрила, не очаквах. Всеки път става различно. Коланчето я слагам малко по-назад, за да може да се обхване по-голяма част от косата, защото колкото е по-напред, тук става по-зализано. При разресването по-скоро или с пръсти, или с широк гремен и се почва отдолу нагоре, а не отгоре надолу, за да се избегне този бухнал ефект. Така, сега ще отивам да се обличам и ще ви покажа как изглеждам. Избрала съм си такъв тип обувки, защото за тях е типично да са с ток и с заострена обувка. На всяка снимка, която съм проучила и гледала как се обличат, те са наистина с заострени обувки. Мисля, че обувките в случая са удар в десятката, действително са много характерен силует за френската визия. Да. Аз обаче бих препоръчала панталона да е бял. Не съм голям почитател на дънките и смятам, че не са от характерните белези на парижката мода. Така, следващото, което е типична шапка. Мисля, че много добре ще стои на визията ми. И вече ще сложа аксесуар, за да допълня визията. Към шапката имам малки резерви, имайки предвид обема, който се създаде в косата. И очилата за капак. И очилата също, и очилата. Да. Много ми е интересно как се справили другите момичета с грима. Нека да видим как се е справило и следващото момиче. Здравейте отново! Новата задача ми се струва доста интересна. Честно да ви кажа, преди не съм ходила нито в Париж, нито като цяло във Франция. Но съм измислила нещо много готино, много пролетно и съм избрала пастелни цветове. Честно казано, много ги харесвам и сега ще ви покажа. Избрала съм бели къси панталонки. Ето този топ, който е много красив и мисля, че добре представя френския шик, като го сложа потника под тази красива риза. Сега ще продължа с гримът. Ало! Ало, Дени, здравей! Имаме за тебе едно предизвикателство тази седмица. Когато се гримирате, да използвате само 3 продукта по ваш избор. Пожелавам ти успех! Вау! Аз не знам как да реагирам. Нищо, ще се справим. Аз съм силно момиче и мога да се сбогувам с някои продукти. Доста ми е трудно да си избера само 3 продукта. Но
мисля задължително да използвам коректор, спирала и червило. Като с червилото ще си направя малко руж, за да съм по-румена, понеже ми е бяла кожата и малко да й придадем свежест. Първо започвам, както винаги, с хидратацията на лицето. Французойките не носят много грим, при тях е по-семпло в лицето. Тя също се е постарала да проучи как се гримират французойките. И започна много уместно с хидратация на кожата. Французойките определено наблягат на здравата хидратирана кожа. Да. Продължавам с малко коректор под очите. Смятам да се направя много лек грим и ще използвам червилото, което избрах за сенки, за руж и разбира се за устните. И сега започваме с червилото. Честно да ви кажа, преди не съм правила такова нещо, но да видим сега какво ще стане. Много ми харесва как се получава. Добре, че избрах червилото. Колебаех се между гланц и червило, но червилото в момента ме спасява. По наше време, Краси, бабите много го използваха този трик. Абсолютно нищо ново под слънцето. Нищо ново под слънцето, нали? Много обичам руж. На мен ми е много интересно Аня и Марина как ще се справят, защото и те като мен обичат да са така с повечко грим. Не на предишните задачи беше така. Аз имам една изненада, която ще видите малко по-късно. И слагаме спирала. Слагам си червило и съм готова с грима. Честно казано, съм доволна как се получи. Харесва ми, че и без да използвам хайлайтер има така блясък, който придава много свежест на лицето. Така, и сега ще преминем към косата. Преди не съм си правила тази прическа. Нещо подобно на нея съм си правила. Небрежна опашка. Понеже не искам да се вижда ластика, ще взема един кичвор. Много ми е приятна тази задача. Лежерно, спокойно си го карам, имам време. Мисля, че вече малко започвам да приличам на французойка. Готова съм с косата и вече ще може да се облека. Избрах моите диоптрични очила като аксесуар. Може би ще останем с малките обички. Сега да изберем обувки и чанта. Много съм доволна от постигнатата визия. За сега тя ме е любима. И жутем на абсолютно всички. А само за облеклото, много ми хареса меките тонове, светлите тонове, тъй като е пролет в Париж. Към ризата, че можеше да я отвори свободно пусната настрани или да закопче отпред едно-две копченца, да не стои така разтворена и отдолу потничето да си показва съвсем лекичко, защото така ще да е една идея по-елегантна. Нещо пък на мен, което ми направи впечатление в тази визия, е, че като структура визията е изградена от почти същите елементи, от които беше изградена визията и в предния епизод. Имаме късите панталонки, потника и ризата. Но предния епизод визията беше успешна, защото беше лятна визия, докато за пролетно време не знам доколко е подходящо да заложи точно на тези елементи. Нека и другото момиче да видим как се е справило. Здравейте! Новата задача за нас е пролета в Париж и на мен това ми се стори доста сложно. И се чудих между няколко образа, които да избера, обаче мисля, че успях да подготвя нещо интересно и сега ще ви покажа.
Така, това е роклята, която съм избрала. Двата чифта обувки, между които не мога да избера все още. Ще пробвам и двата. Този колан. И чантата. И аксесуарите вече ще ги допълним после. За грима си мислех да е нещо по-леко. Ще направим и очна днеска, защото е нещо типично за Франция, според мен. И да, нека да започваме. Ало? При тази задача имаме едно допълнително условие за всички вас. Да направите своя грим с максимум 3 грим продукта. Това е много сложно. Добре, сега да помислим кои да са тези 3 продукта. Няма как да е без фондитин, с моята кожа особено. Поли, имайки в предвид предния епизод как сама си създаваше продукти, използваше различни техники, имам подозренията, че в това предизвикателство няма да бъде затруднена. Да, тя си е в свои води. Да. Добре, може би ще взема 2 молива и няма да ползваме днеска очна линия. Не знам. Да, добре, това се остава. Почваме да нанасяме фондитена, както винаги. Като цяло си мисля, че за мен това няма да е кой знае колко сложно. Според мен има момичета от нашия отбор, така да го кажа, които са свикнали да се гримират много и за тях може би това ще е по-сложно. Деница, примерно, тя прави уникални гримове, наистина са много красиви, обаче тя ползва много продукти, синките и винаги са някакви пъстри. Слагаме малко и на клепачите. И сега продължаваме с веждите. За мен като цяло това са 3-те основни неща, които ползвам всеки ден. Без тях просто не мога. Много ми е интересно да видя другите какво са изправили и как са се подготвили. И сега със същия молив си правим нещо като очна линия. Сега това ъгълче го блендваме с четка. И просто подчертавам окото по същия начин и по същия принцип, както и с очна линия. Аз съм била в Париж и то 2 пъти. Последния път беше преди 3 години и на мен доста ми допада този град. Жените особено гледат да са много женствени. Почти няма жена, която да е с дънки или панталон. Сега взимаме от молива за устни и го слагаме върху бузите с такива леки движения. И го ползвам като заместител на руж. И от същия този молив слагаме по средата на окото и пак го блендваме с чечица. По този начин елементите от грима ни ще се съчетават. И тъй като нямаме спирала, подчертаваме долните мигли с молива. Изглежда леко небрежно, леко така като направено набързо, но всъщност е много красиво. И много нежно. Тъй като няма спирала, върху очите не използва никакъв прахообразен продукт, което е добре, защото ако нямаш спирала и използваш прахообразен продукт, миглите стават бели, а тя много креативно с молива всичко си направи. Отгоре пак минаваме линията на миглите с молива. И ни остана само да запълним устните с цвят. И грима ни е готов. И сега продължаваме с косата. Днес ще правим небрежни букли. Включваме на 170 градуса. И през това време си стресваме косата. И сега взимаме един кичур, завъртаме пресата и дърпаме. Ще минаваме цялата коса. Аз много мразя да се горя косата с преса. По принцип си навивам чорапи около косата през нощта и на сутринта имам просто перфектни букли, които издържат цял ден. Трябва сега да изложим лак. Роклята ми има едно коланче, което искам да се го вържа в косата, понеже французойките много използват различни шалове или някакви големи ластици и помислих, че това ще е добро решение. Страхотна идея и адмирации за този аксесуар в косата. Да. Така и си пускам няколко кичурчета отпред. Прическата ни е готова и сега е време да се облека.
За аксесуари съм избрала по-семпли неща и ни остана само да изберем обувки и да ходим. Аз избрах чизмите, понеже повече ми харесва как стои конкретно с тази рокля. Фронтозойките са така елегантно небрежни. Тоест изглежда небрежно, но всъщност всяко нещо си е точно на мястото. Една идея ми идва малко по-разрошено, но като цяло идеята ѝ е страхотна. Може би аз бих избрала по-скоро кожени обувки, защото велурените малко се бият с този нежен сатен. Продължаваме напред с следващата участничка. Бонжур на всички! Време е за нашата трета задача и тя е пролет в Париж. Подготвих два тоалета. Първият ми избор за тоалет беше ето тази риска с тези сладурски панталонки от букле. Но все пак темата ни е пролет в Париж, затова реших да сложа доста по-свежи и пролетни цветове. Изчетох страшно много информация за французойките и ще започнем с грима. За тях е известно, че те харесват външния си вид, естествената красота и наблягат на естествена визия. Без много грим, единствено на което може би наблягат е по-ярко червило. Започвам с фондютена, като те дори се слагат 1 или 2 тона по-светъл цвят. Ало? Здравей, Марина! Здравей! Предизвикателството, с което допълваме, трябва да направите своя грим с максимум 3 грим продукта. Вау! Пожелавам ти успех, стискам ти палци и се очакваме в студиото. Оревуар! Оревуар! Вау! Само 3 продукта. Това е доста трудна задача, но пък французойките наистина са доста естествени. При този богат избор, който имаш пред себе си, наистина мисля, че е много трудна задача. Да видим на какво се спря Марина. Смятам да заложа на фондютен, червило и очна линия. Това, което харесвам в тях е наистина, че се стремят към естествения си вид. Аз също обичам да ходя в ежедневието си с или никакъв грим, или много лек. Да започваме с фондютена. Слагаме очна линия, за да подчертаем очите. Доста ми е трудно, защото ръцете ми от това вълнение доста треперят. Използвам само четчица, за да среша мигличките. И да използваме последния продукт, червилото. Ще изпробвам малко върху кожата си. Това е много червено. Избрах този, защото може би би ми подхождал на тена, на облеклото и на всичко, на цялостната ми визия. Ми идва малко силен цвета. Просто ще го обера с една кърпичка. Перфектна целувка. Ще се опитам да използвам червилото, както и за лек руш. Мисля, че се получи. Приключихме с грима. Нямам право да използвам повече продукти, но смятам, че и с тези се получи добре. Много добре изстои този цветъл цвят. Тя си е взела поука от забележката в миналото предаване, където я посъветвахме да се раздели с тия кафевите тонове и наистина това е много пролетна визия. Преминавам към косата, като тук няма да се бавя. Французойките се носят максимално естествено.
Може би моята коса е прекалено права, перфектно права, така че смятам съвсем леко да начупя само краищата на косата. Те не носят френски маникюр, затова аз също направих моя маникюр да е супер нежен. Готови сме с косата. Прави ми впечатление, че тя е единствената от участничките до момента, която е съобразила и маникюра с френската визия, за което поздравления. Точно това ще да кажа и аз. Много елегантно и много красиво. Мисля, че се получи добре. Нека да преминем и към финалната част с обличането и аксесуарите. Мисля, че с тази барета визията ми е напълно завършена. Нека да видим последното момиче. Здравейте! Дойде време на третата задача. Да ви кажа, много съм развълнувана за нея. Аз вече съм помислила върху това, което ще сложа. Като дрежки, като аутфит. Съчетала съм нещата в главата си. И мисля да започна с грима, който няма да е изключително натоварващ като идея. Ще наблегна може би на очна линия, на малко по-такъв романтичен цвят устни, защото Франция все пак. И косата ми ще е нещо семки. Та ще видите в процеса. Мислям да почна с основата, защото знаете, че е много важно по принцип. Ало, да. Аня, здравей! Здравей, Кали! Едно допълнително предизвикателство към теб тази седмица. Да. И то е да подготвиш своя грим с максимум 3 грим продукта. 3 грим продукта? Максимум. Максимум. Да. Това е много интересно. Добре, чудесно. Чао, чао! Това беше много голяма изненада за мен. Не знам сега как ще подходя, честно казано, с тези 3 продукта, обаче ме хванаха на тясно. Добре, защо не бяха 4? Поне 4. Започваме с фондютена. Сега ще си нанеса още фондютен, за да изравня тена навсякъде. Започваме с контура. И после възнамерявам да го използвам и като сенки за очи. Слагам си в основата на косата, за да мога да прелия съвсем добре цвета на контура. Сега ще си контурирам носа. Аз не знам дали французойките отделят толкова много време в контурирането на лицето. Когато става въпрос за френската визия, там по-скоро наблягаме на руж. здрава кожа, руж, червило. Сега си използвам контура за сенки. Може да се вихрите с един продукт по няколко начина. And don't tell me you're sorry 'cause you're not. Baby, when I know you're only sorry you got caught. But you put on спиралата. Първият начин, който ще вкарам в употреба, ще е под формата на очна линия. За този талант на Аня не подозирахме до момента и искрено се надявам да я видим и в някои от другите формации, дано да е музикален. Да ни изпее нещо на френски, може като дойде. Хора, бъдете креативни. Ето, на мен ми идват и така от нищото идеите, защото никога не съм си помислила да си сложа спирала на веждите. Прекалих малко. Тъй, че сега ще изтрия доколкото е възможно, без да си трия и фондютена по някакъв начин, магически. И мисля да си сложа малко от контура пониже, е по-естествен цвят. Подхождам към основната идея на спиралата, която е за мигли. И сега ще вкараме още един трик, с който устните ни малко да изпъкнат.
Сега тази чечица ще ги разтъркаме лекичко, като задействаме кръвообращението в тях. Ох, с 3 продукта май ми се получиха нещата, доколкото е възможно. Използвахме всичко максимално. Ще подходя към сивото, защото ми е по-интересна като идея. Това е другото, което ще използвам като връх на дриха. Най-накрая видяхме и емблематичния за французойките блейзър. Аня беше първата, която се съобрази да го включи в пролетния си аутфит. Хареса ми, че се ориентира и към неутрални тонове. Да. Това също е много емблематично за френската пролет. Избрала съм си едни дънки, тип клош, които просто няма как една себеуваждаваща французойка да няма в гардероба. Ще завърша с тези чехли. Ето тази малка сладка чанчичка. Смятам да си направя доста семпла прическа. И нашата прическа е готова. Поздравления за прическата, но не съм сигурна за голия пъп. Освен това, нагънатата тениска, дънките, по-скоро скандинавска мода. Въпреки спънките в това, което ми бяха възложили като задача допълнителна, мисля, че се справих доста добре с визията и съм готова. Мисля, че малко се разминава с френската визия това, което виждам. Нямам търпение да я видя тук в студиото. Изгледахме видеята на всички момичета как са се приготвили и сега нямаме търпение да ги посрещнем тук при нас в студиото. На вас приятно гледане! Здравейте, момичета! Добре дошли и в третия епизод Пролет в Париж. Сега е време да обявим и победителката от миналата седмица. Най-много точки събра Амира, това си ти. Поздравления! Ти си победителка в втората седмица. Поздравления, справи се страхотно. Пожелавам ти успех и по-нататък. Много ви благодаря. Много се радвам, че победих във втората задача. Много съм благодарна също и на всички, които ме подкрепиха в коментарите. И сега ще видим нататък какво ни очаква. За победата не искам да казвам нищо лошо,
но забележките, които получих аз, ги имаше и при нея, но тя не получи забележка за това, докато Поли беше според мен перфектна, без грешка, но тя не беше оценена по този начин. Може би тук имаше лека несправедливост. Според мен победата на Амира е напълно заслужена. Визията беше много хубава, на мен много ми харесва, много влажно и стилно изглеждаше. Задачата ви тази седмица беше Пролет в Париж. Всяка една от вас се е справила по нейн начин, но абсолютно страхотно. Всяка една от вас може да бъде намерена и открита в различните части на Париж. Много добре сте усетили идеята и духа на този град. Сега минаваме към коментарите на визиите на всяка една от вас. Амира, ти си първа, заповядай. Визията на Амира ми хареса, но може би не точно за Пролет, както и не ми хареса само очилата върху шапката, иначе всичко друго ми хареса в нейната визия. Изглеждате прекрасно всички. Единственият ми коментар към тебе и към твоята визия е, понеже задачата е Пролет в Париж, аз си представям, че би могла да бъдеш със светъл панталон, бял панталон или нещо по-свежо. Направи ми впечатлението и липсата на маникюр, което също е много френско и европейско. На мен очилата малко ми идват в повече, можеше или едното или другото. Парижанките си ползват очилата като аксесуар, но обикновено залагат на един по-голям аксесуар и другото е по-финно и нежно. Комбинацията от обувките с денима, който си подбрала, на мен лично това много ми допадна. Придава едно много специфично френско звучение. Нещо, което според мен малко тръгва в друга посока е грима на очите и косата. За мен има малко по-източно звучение и до някъде обема, който имаш в косата с шапката, претоварва в известен смисъл визията. Благодарим. Коментарите на журито бяха много добри и позитивни. Съгласна съм с тях напълно за всичко, което казаха. Ако сте харесали моята френска визия, гласувайте за мен в коментарите с моето име. Тени, заповядай. На Дени визията също много ми харесва, цветовете са супер свежи. Единствено панталонките пак не са много за пролета, но иначе изглежда супер. Здравейте! Здравей! Ти си като една много срамежлива парижанка. Страхотен избор на цветове, много пролетна, много свежа визия. Косата ти, бижутата ти, всичко е много премерено и нежно. Благодаря. Очилата допълнително така добавят един штрих като на студентка от Сорбоната, но би могла и без тях. Аз лично бих те посъветвала да пробваш и с едни балетни пантовки, които са много популярни в Париж. В началото, като гледах и другите епизоди, винаги започваш с тази прическа, не съм си я правила и аз съм винаги не, това не се рискува, но винаги ме изненадваш много приятно и сега страхотно се справи, много си уловила наистина меките тонове, точно ти сама го отбеляза и ти си се подготвила. Сатенената риза, това е просто абсолютна икона за Париж. Може единствено да закопчееш ризата или в случая панталона даже не позволява. Аз като гледах видеото си мислех, че може да се пусне свободно, но така запасана ми харесва. Така че може само да закопчееш, но и така ми харесва, че има детайл. И аз очилата може би бих махнала, защото имаш едно много интересно екзотично излъчване, което може да стане леко палаво, което парижанките, нали, по принцип изглеждат една идея по консервативно нежни, така да кажем. Много, много си красива. Благодаря много, наистина. Харесах коментарите на журито относно ризата, разгледах по-обстойно как се обличат французойките и точно това забелязах, че те така носят своите ризи и затова избрах и аз да направя точно това. Ако сте харесали визията ми днес, наистина ще се радвам да гласувате за мен.
като напишете коментар под видеото с моето име. Поли, заповядай. Поли беше толкова грациозна, въобще няма за какво да се хванем. Този грим, който тя е избрала този път, толкова подчертава красивото й лице. Тя е изключително нежна и трябва да продължава да го прави. Една истинска, прекрасна парижанка. Нямам нито една забележка по отношение на теб. Страхотна прическа, елемента с колана в косата, нежния, почти без грим. Не можеш да си представиш колко много ти отива това. Благодаря ви много. Просто това е една наистина европейска пролетна визия. Ти си се справила перфектно днес. Благодаря. На мен тази тема ми е много при сърце, понеже уча и френски и съм била в Париж 2 пъти и съм виждала как хората се обличат там и пролета я чакам вече отдавна. Поли, ти носиш грацията със себе си, докато вървиш така. Благодаря. Самата стойка, как седиш, крачетата, всичко просто си като една прима балерина, която отива в Париж на изява. Личи се, че си ходила в Париж, забелязваш наистина детайлите, аксесуара в косата е десятката, роклята е страхотна, невероятен цвят, много нежна, много изискана, сатен с този колан. Всеки детайл си е на мястото. Благодаря много. Като гледах видеото, аз ще да избера кожените бутуши, защото кожата повече си ходи с сатена, отколкото... Да, и аз така си мислих, обаче тези по-са ми при сърце. Съгласна съм. Да. Сега като ги виждам, височината, връщам си думите. Поли, аз напълно споделям мнението на Краси и на Йо. Финеса, небрежния финес, който е характерен за французойките, си го пресъздава изключително добре във визията си. Дори ми е трудно да си представя как от небрежната, чилваща и вайбваща тинейджърка се превъплати в истинска елегантна французойка. Изключително успешно си се справила. Грима, косата, всеки един елемент създава това усещане, което очакваме от теб. Днеска журито беше много позитивно и наистина ограни с едно слънчице, много добро настроение и много ми хареса. Коментарите бяха изключително добри относно мен, бяха много мили и с позитивна енергия само ми заредиха. Много съм щастлива. Ако ви е харесала днешната ми визия, гласувайте долу в коментарите с името ми. Марина, сега е твоя ред, заповядай. Марина много свежо се е облякла за самата задача, но е пролет, така че трябва да е малко по-облечена поне според мен и наистина цвета на чантичката не ми допада във визията й. Марина днес е изключително свежа и много зареждаща. Спряла си се на много свежи цветове, нещо, което не го видяхме в предните епизоди, но пък виждаме, че те също много добре ти стоят. Подбрала си класически френски елементи, плесето, ризата, баретата. В грима също мисля, че много добре си се справила. Тази свежест и това слънчево настроение, което носи със себе си, действително ни пренасят в пролетна Франция. Аз мисля, че от сега нататък да ползват по един-два продукта за грим. Те са толкова красиви. Като едно слънчице огряваш с избора си на тоалет. Наистина е много различно, това е много хубаво, в хубавия смисъл го казвам. Наистина класически елементи си подбрала, на мен също много ми харесва. Аз съм голям почитател на барети, така че и кадрички, всичко харесвам. Две много малки забележки. По принцип, тъй като французойките са по-с земни тонове, по-меки, по-пастелни, но пък пролет съм съгласна с тях, че наистина е много актуална визията ти за темата. Може би чантата би била някакъв по-мек тон, по-телесен или може би бял и ризата може би малко по-обрана заради плесето на полата. Както винаги, аз приемам всички коментари на журито, харесвам ги
и нямам какво да кажа, благодаря им. Ако ме харесвате, ще се радвам да ме подкрепите, като напишете моето име отдолу в коментарите. Аня, заповядай! Визията на Аня много ми хареса. Наистина, може би не клонеше към Франция, ами точно към Лондон, Амстердам. Здравейте! Здравей! Със сигурност идваш от някоя европейска столица, но не знам дали това е Париж. Защото лично аз не съм виждала нито една парижанка с гол пъп, честно казано. Иначе, много ме изненада изборът ти на прическа. Много ти отива тази коса, когато е прибрана, защото открива хубавото ти лице. Аня, много ми хареса, че ти включи в своя аутфит тренч, тъй като това според мен е много характерен елемент за френската визия през пролета. Аз първоначално реших, че е блейзер, но сега виждам, че е тренч. Също така ми направи впечатление, че заложи на почти същата цветова комбинация при аксесуарите, чантата и обувките, на която беше заложила и предния път, но тук си овладява много добре неутралните тонове, за което те поздравявам. Визията ти ми харесва. Единствено, може би при избора на грим, избора, който направи ти контур вместо червило, според мен не беше удачен, тъй като за французойките устните са изключително важни. Да. Там червеното червило е класика и това е нещото, което може би би допринесло да бъде една идея по-френска твоята визия, но като цяло мисля, че добре изглеждаш. Много се радвам, благодарим. Благодарим ти. Относно коментарите на журито за визията ми този път, мисля, че беше много обективна. Само единственото, с което не съм съгласна, е това, че съм избягала леко от Париж. Според мен това, което вкарах като детайли, очилата, които са френска марка и дънките клош, мисля, че се представих на ниво. Ако моята визия в днешната задача ви е харесала, ще се радвам да коментирате с моето име в коментар под клипа. Благодаря! Ако искате да участвате във втори сезон на предаването Моят стил, вижте линка в описанието на видеото. Започваме с оценяването. Първа е Амира. Моята оценка за днес за теб е 9. Амира, моята оценка за теб днес е 8. Амира, моята оценка за теб днес също е 8. Благодаря. Доволна съм от оценките и съм напълно съгласна с това, че трябва да сменя цвета на панталона. Продължаваме с Дени. Дени, днес от мен имаш 10. Благодаря много. Дени, единствено днес, от мен имаш 9. Дени, моята оценка за теб днес е 9. Благодаря. Доволна съм от оценките, които получих. Може би очаквах 3 десятки, но и на това съм съгласна, доволна и щастлива. Поли, без никакъв коментар, аз ти давам 10. Справи се абсолютно перфектно, без нито една забележка. Благодаря ви много, наистина. Поли, от мен имаш 10. Поли, аз те поздравявам с една 10. Да, оценките са направо перфектни. Аз не очаквах да имам такъв резултат, но съм много благодарна. Марина, за класическата френска визия, която създаде днес, и на теб ти давам 10. Марина, моята оценка за теб е 9.
Марина, за това слънчево настроение, с което днес успя да ни заредиш, моята оценка за теб също е 9. Благодаря. Доволна съм от оценките. Смятам, че всички получихме това, което заслужаваме. Аня, моята оценка за теб днес е 8. Знаеш защо? Да, благодаря. Моята оценка за теб също е 8. Аня, моята оценка за теб днес също е 8. Оценките, да, доволна съм, мога да кажа. Все пак вижданията на всички са различни. Аз показах себе си в тази визия, но съм доволна. Приключихме с оценяването и както вече знаете, регламента на предаването е следният. 50% от оценките са нашите на журите, другите 50% е вашия зрителски вод. Така че гласувайте за вашата фаворитка. Момичета, беше удоволствие за нас да ви гледаме като парижанки, но следващата седмица имаме ново предизвикателство към вас и това е диско епохата от 80-те. Нямаме търпение да видим как ще се справите. Пожелавам ви успех! Новата задача е супер готина. Очаквам нещо супер цветно и различно от досегашните теми. И много ми е интересно как ще се справим всички. Новата задача не мисля, че е чак толкова трудна, но определено може би дрехите ще ме затруднят страшно много. За гримът знаете, че аз обичам да се гримирам, да експериментирам и очаквайте нещо много цветно, много забавно и се надявам да ме гледате и следващия път. За мен дискотемата е доста интересно нещо, понеже почти не съм се интересувала от дискотеките през 80-те, но сигурно ще питам майка ми. Тя знае много по тази тема. Мисля, че е нещо интересно, но доста сложно. Смятам, че новата задача е доста трудна, тъй като през 80-те са били доста цветни, доста шарени, доста лудички и може би доста ще ме затрудни тази задача. Новата задача ми е много забавна и чакам с нетърпение да видим какво ще се случи, защото е толкова цветна и обширна и не знам момичетата какво ще са избрали като визии, но аз със сигурност знам какво ще бъде.